Ама и отзад трябваше да го снимате. Dai, cominci a cantare, bello? Тръгнала Марияна, срещнала с малкото граче. Срещнала Марияна, с руси коси момче. Матлив му направите. Абе, стига бе. Poi? È finito canzone, non capite? Я запей. Хубава Марияна, казало малкото момче. Хубава Марияна, дай ми това перце. Казала Марияна, давам ти моето перце. Но искам в замяна твоето добро сърце. Това беше играта, да. Клипа беше много шанс. Ракийка? Действуе. Ето и банан ми сложиха. Виж какви хубави чорапи имам, а? Харесват ли? Харесва ти? Лори! А слушали са? Пламъчко. Значи с храна ми се чинето, да, ли да? Va bene, puoi muoversi.